шеф Самураев, шеф Германеца, Шнелев и аз, шеф Педантев, ще разберем колко добри готвачи сте вие двамата. Тримата и аз участвам. Това състезание вие двамата Тримата. ще се борите за вашето оцеляване. Днес поне един от вас ще се тръгне от кухнята на Сатър шеф. Този кръг е така нареченият майстор клас. Шеф Самураев ще ви покаже своето любимо и най-сложно ястие. Солена краставица. Следете внимателно какво прави той и искам вие да направите същото, но очаквам да е по-добро. Внимавайте, няма да повтарям. Записвайте. Ама за мене няма тефтер. Взимате внимателно обелената medium rare краставица. Така, само извинявайте, с коя ръка я взимаме? С другата. После хващате слоницата. Така, колко... Долите. Какво? Искам да попитам колко струва сол. На вкус. Само, извинявайте пак за въпроса, мой вкус или ваш вкус? От мазвачка. Ястието ми е готово. Вау! Огледайте добре и можете да започвате. Пред вас имате всички необходими продукти за това ястие. Стига гледайте. Ама пред мене няма нищо. Бъдете изобретателни. Имате 1 час на разположение. Старт! Какво смяташ да правиш с всички тези продукти? Какви продукти? Аз нямам продукти. Добър план, добър план. Остават още 20 минути. Ти какво смяташ да правиш? Какво ще ни сготвиш? Значи, първо ще пожирам тази краставица и след това ще поръча с малко хладена подпържена сол. И накрая мисля да я нарежа. Режеш? Или... Смяташ ли, че ще ти стигне времето? Да, мисля, че ще се справя. Остават 5 минути. Краставицата ти е на земята. Знам, но просто. Остават още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Край! Донесете пред нас ястията си, за да ги опитаме. Ти! Презентирай ястията си. Аз нищо не съм направил. Твърде семпла презентация. Дори няма да го опитвам. очаквах повече от теб. Ти не си достоен за нас. Защо това е капутно, Казва, че Мерси. Ти! Каква грешка направи според теб? Може малко да съм я пресолила малко. колежки запомни. Краставица не се реже. От 20 години съм шеф в кухнята, до сега не съм виждал нарязана краставица. Мерси.
Следващия. Ти! Каква техника използва за приготвянето на това ястие? Използвах френска техника от родовския край, която научих от моя дядо швед. Техниката се казва облизване. Чесън. Чесън! Да, преди това нарочно се наядох с чесън и я облизах. Мерси. Сега ще обсъдим нашето решение. Колега, излез напред. Ти напускаш Сатър шеф завинаги. Свали се престилката. Аз нямам престилка. Елате и двама. Колеги, време е да си свалите престилките. И да си ги изгладите. Защото ще ви трябва за следващия кръг. Който ще гледате по телевизията от къщи. Но това щеше да стане, ако бяхте тръгнали от това предаване, а вие оставате, за да бъдете изритани. Добре, извинявайте, само сега оставаме или си отиваме? Колеги, останаха ли участници, които да изгоним? Не, изгонихме и последни. И сега какво? Последни да почнем да гоним един друг. А кого пръв да изгоним? Чакай, бе! Следващата ни героиня е сериозна бизнес дама и затова никога няма да ви прекара, когато ви прокара. Тя не предлага ароматни свещи, а свещи, които клиентът тепърва сам си ароматизира. Моля вашите аплодисменти за предприемчивата